Сега се отправяме към етнографски музей Етера, който е домакин на 10-то издание на наградите Жива. Подробностите за форума ще научим от Ралица Маринова и нейните събеседници сега. Здравейте, ние се намираме в Етнографския музей на открито Етера, който между другото е сред носителите на наградата Жива. Тук сме, защото този приз е наистина изключително важен и едно високо признание за така в областта на музейното дело. Кои са основните критерии, по които се връчват тези награди и кои са основните акценти в форума, който съпътства тяхното връщане и тази годишното им издание? Сега ще научим от директора на Етера. Това е професор Светла Димитрова. Здравейте! Прекрасен ден на Етера, добро настроение, много музейни колеги. Наградите Жива, изключително важен форум за музейните специалисти. Присъстват представители от 14 държави, 21 музея се състезават. Има няколко категории, две са най-големите награди за най-добър музей, за най-добро място на културното наследство. Три български музеи участват и надявам се един от тях да бъде сред победителите. Лично на мен това ще ми достави много голяма радост. За първи път България е домакин и ще положим усилия, целият наш колектив, всичките ни гости, приятели, колеги да се чувстват прекрасно. Кажете ни, кои са основните акценти във форума, който съпътства връчването на наградите? Основните акценти са лекции от видни музеолози, политици, хора, които имат отношение към културата и към музейното дело. Следват презентации на номинираните музеи, заседание на журито след презентациите, избор на наградените и официалната церемония, която ще бъде утре от 19 часа в реновираната сграда на Културния дом на Габрово. Ще присъства министърът на културата господин Найден Тодоров. Ще присъстват и много гости от страните, които участват. И надявам се тази церемония да донесе радост на всички, които са били заедно с нас. Сигурна съм, че е така. Нека сега да продължим разговора с другия ми събеседник. Професор Николай Ненов, това е директор на Регионалния исторически музей в Русе. Професор Ненов, Русенския музей също е носител на наградата Жива, ако не се лъжа, от 2014 година. В коя категория получи той? Това е категорията за работа с публики. Всъщност това е една изключително важна категория. Надявам се да ни подкрепят отново, както се казва, 10 години по-късно, защото това ще покаже всъщност нашата системна работа с аудиториите. От форума на славянски култури, от наградата Жива, която виждаме тук, от целият този форум, който се случва в Етера, има поне две важни неща. Едното от тях е, че музеите колекционират вещи, но всъщност са за хората, работят с хора. И това са както музейните специалисти, заради които има тук лектори от целия свят, музейни професионалисти, така са и другите музейните публики, които всъщност имат своя избор. Едни харесват етнография, други археология, трети исторически предмети или пък съкровища. Към всички тях ние ще трябва да намерим своите езици, за да бъдем адекватни на техните възприятия. Всъщност и за да ни харесат. Разбира се, най-важната част в представянето на музеите са така адекватното отношение към културното наследство. Музеите представят културното наследство. Всеки един в своят дял. Етера в една форма, Русенския музей в друга. Въпросът е, че ето това представене ни е много важно да бъдем видими. И ето тук, пред колегите от 14 държави, ние се опитваме да покажем българските музеи. Всъщност ние работим за всички тях, а не само за собствените си музеи. Ако може в едно изречение да обобщим, защо тези награди са важни за развитието на съвременното музейно дело? Музеите не обичат да се показват много, макар че обичат да получават награди. Поради което наградите Жива са един изключително мощен стимул да покажеш ти сам къде си сред другите, да те оценят, но и да можеш да се мобилизираш, да покажеш пред другите какво можеш, да станеш по-добър, дори да не вземеш награда. А получаването на награда безспорно е едно така послание за в бъдеще, всъщност не да се успокоиш, че си най-добър, а да работиш още по-добре.
Благодаря ви много и така желаем успех на 10-то издание на наградите Жива домакина, които е Етнографския музей на Открито Етера. А връчването им ще бъде, както вече разбрахте, утре вечер в 19 часа в Дома на културата в Габрово. Там ще станат ясни кои са и призьорите тази година. Благодаря ти, Ралица. Успех на това прекрасно начинание.